Асасин, F модератора, Battle, Black Boy, аз съм Battle Boy. Само леко там да вземе това. Да вземе печките и тия нещата. Аз съм взел всичко, бе, човек. Само трябва да ме телепортираш. Окей, само пазете си да е вид код. Това Асасин. Ето самотно остроче. Няма ли ме телепортираш? Абе! Долу. Добро. Къде е? Тука. Ма не огледай се за теб, има и още такъв остров. Аз викаме там. О, е! Какво е? Служих факла и това изчезна. И сега зачезна ли бе? Ето тук има мина. Мина ли? Нещо такова. Нещо като мина. Да видим къде ще го строиме. Там има камък, аз мисля хора да проверя. Какво се става? Има ли нещо хубаво? Словно си бях играл в такъв сервер. И такова. Дева носо. То колко ще спами, бе, човек. Махмално. 20 часа. Лек. Добре. То е осъзнава ли, че всъщност го разбрахме. Колко се ще е това. Ела бе, човек, една там. Кое бе? Евента, то постоянно спами за евента. Къде се прави най-неадекватно? Чакай, че няма храна. Тук на края на острова има... Това е нещо като оазис тук, не знам място. Добре, ще ми чакаш и ми дадеш малко храна. Ти мога да дойдеш при мен, чакай да изтрепам овците. Ей, там има една. Виж тук като някакво оазище. Ама, и ти продължаваш ми бягаш. Вижте го каква курва. Само ми бяга. Много ясно. Сега ще повръщам, да, взимай там. Ай, сега да правим работни мастики щурки. Това го изравни и го направи по-широко. Какво? Админа се сети да направи ден, бе. Значи, ето, изравни го това всичко тука. Мамко, значи това поне се беше сетил да направи такова. Лопати. И аз направих. Ма не бе, аз имам едно такова. Чей? Направих една камена и купам сега пясък. Ако искаш, мога ми помагаш. Има десна бутончика, има десна бутончика. Сега. Не, пускайте десен бутон, защото изчезват тия айтемите. Ако искаш си направи една айрон. От къде да знам, аз съм си направил такова. Black Bunny, мога да ми помогнеш малко? Няколко иска храна, аз съм фул храна. Ами, служи да се опече. Ето ти още такова. Ето ти още печки. Там има такова. Аз злато в мене, бе, той не чест. Абе, не, чуй. Там има дърво, ходи го течи. Някой има брат в мен. Това е арена, това че си направим такова, искате ли? Да, аз съм това го според тебе, защо го изравняваме, бе? Ама да го отсечем ония остров там. Защо? Направи някаква малка пътечка само и... Някой да ми даде секира. Направи си. Как си някакъв като няма материали? Дай му материали с. Ето си моята кирка. Тоест кирка или брадва? Брадва. Айде, лопатата ми изчезна. Имам 32 TNT, бе, идиоти. Нема грами си. Бе, бутни острова, чу. Той сега за това така ще отделя острова. Да, то по-хубаво да го делиме, то стъпанаско. Макар че, това просто не. Обаче аз правя... Ти ядеш така храна, неизпечена храна, се отравяш. Ами здравей. Това много тъпо е, това да го нямаше допреди. Не, имаше там нали новата версия. Изобщо не съм го забелязал това. Защото не си ял такова. Не си ял... Как храна още? Те напълно промениха Майнкрафт. И то от всякъде. То стана като...
Това да не върне предишно. Тук паржоли, тук паржоли пак. Дай сега по някакъв начин да съединим острова. Я прави, ето сега да го оформим от всекъде. Да производим. Но трябва да е много, Чакай, аз да си направя пата, па ще го оформим. трябва да е много голям и правъгълен. Пак ще. Имам енчантна шапни с меч. Проклятната на ногите едно. Кому напълни стара калбовата. Аз ще ходя малко да поексплорвам тук около нас. Експлорваш тук там. Тук там, бате, нагоре. На баба ти парчилото експлорваш. И на майка ти прачат как изпорвам всека вечер. Аз не говоря за майките, аз говоря за баба ти. Аз Какво само отделяш дума веднага за майки? Разбира, майки ти грозна му дълбава. И аз се за майка ти говоря, да. То така грозни майки, грозен живот. А мене мама си е лубава и ми е Как екстра. Абе, Ники, как майка ти може да роди толкова грозно животно, бе? Та се вълкук. Добре, скоро време няма го щупиш този обсидиан така. Обзидиана. О, качих се на високо. Ето тук вид. Тук ще правя режим стелт. Режим стел. Мана. Добре, Кристиане, млъкни, бе! Значи, тук има много едно дома, което ме дразни. Абе, това обсидиан или бедрок, е? Обсидиан. Че защо не мога щупам? Защото ти си идиот, С айран кирка ще го щупа, нали, разбираш? и понеже аз имам тук една дъма кирка, която много ме кефи. А ти няма. О, вижте, аз съм на най-високото дърво, май. Да, аз съм на най-високото. Какво? Ти си най-високия педерас. Червено. Е, там в тази посока. Абе, не ми Това- дрема, аз стоиме Това е зам. най-високия педерас. Е, в тази посока, която те вия, като тръгнат само е така направо. Ти виждаш Говори нещо, капитан Америка, тук има един педерас, който не иска да прави нищо. аз сега отивам да видя какво е това там. Взимате дърво и почвайте, бе, няма само... Чакай, бе, дай оформим острова ти, какво искаш, бе, човек? Значи, много си заухам. Какво да? Тук има нещо, почната някаква червена стена. Виж, опитвам се да ограда острова, да има малко повече место. Тук май има някой, защото видях някаква червена стена. Вземи земя, с това няма да стане. Няма. Ой, бати, якото ме стена. Знаеш колко време ще има да си играеш? Значи, Има някаква бата подземно. голям катърс си. Ей, бати, тази кожена броня. Алекс, А? виж кожената броня как изглежда, човек. Знам, Бати. бе, като облекова. Като Индиана Джонс. Че сега се разтовара, да взема дървото и да почвам. О, аз станах на две бучета, фак. Ако скоро време стигна, това ще е екстра. Аз съм близко. Преди 5 минути го остава... Мисля, ние за евента мисля да спреме клипа. Или още сега го правим, защото става много дълъг вече. Да. Сега нищо, нека малко гледат хората. Да. И все пак, какво? Бати ме, човек, вижте го този меч е фъкия. Значи, шарк на спек, пая спек, 2 на бренки, 3. Бати лудия меч, братле. Аз обаче не фанах енчантът меч. Не, цървул! Фанар, ти им виж какво правя, бе. Но тък гледам какво правиш. Абе, няма ли малко да стане... Голем това знам как го правите обаче. вие. Абе. Трябва да е като оня. Да, бе, баш като ние ще го правим. Бате, я за начало малко по-малко. Гледай, какво е направил тук. Обаче вижте как. Е тук една кула, е там една кула, е тук една кула и в средата една висока кула. Искате ли? Да, как каза? Какво? Както Ачо викам каза, бе. Да, искате ли така? Да. Добре, няма да е Ники, лошо. Съгласен ли си? Няма да е лошо, говориш.
по скинове. А? Няма да е лошо говори по скинове малко тос. Ама сега защо Да, си... пускаме ще говорим, а тихо сега. Ники, не викаш то, защото ти това го направи. Да, щуротия. Е тази щуротия, ама... Ох, мамата тива. Набре го 4-5 купчета високо. Но малко. Ама, какво искаш бе, човек? Ние нямаме никакъв пауър още. Те не знам Black Bunny какво прави, обаче прави нещо там. И заравнявам дупката, може би, какво правя. Обаче май няма да ми стигне санда. И да. Добре, че още един стък. Ники, добре, Асасин, ти искаш ли така, бе? Как? И смисъл, отстрани... От четирите страни по... Совет кули е така, 4 кули. И в средата на замъка една по-голяма, с една по-висока. Нещо като наблюдателница или главна зала. Да, смисъл, е тука. Е тука, е така на висока. Да, хора, първо, само първо. Как си ти е там, една кула. При фризлак една, тук една и в средата е тук една по-висока. Хора, само кажа, значи не гледаме такива филми, които са замъци. Ама, много хубаво стават замъците. Да, са нещо. Сериозно ли бе? Имам 32 TNT и една запалка. Абе, един ние нещо като врата, няма ли да имаме? Ще имаме ли, чакай малко. И аз това се почудих. Имаме 6 Golden Nuggets. Риба. Тя го маха, ето тук ще ни е това. Ота, Омага, човек. Бати идиотската врата. Кое? Тая врата ще е много грозна, ме чакай да оправя. Той човек. Този замък е някакси тъмен с това дърво. Имате с кома, бе. Такова дърво има, тако ще го правя, бе. Мангал, дай малко дърво. Сега тук какво около пърпоста? Лава ли ще имаме пак или... Не, ние въобще няма правим такова. Откъде имаме камък от тази, да? Ами от тоня чест. Добре, ти така го направи, че сега няма место за кули, за тия помещения. Аз ли, бе? Да. Тихо. Браица, защо го направи така? Вратата. Защото ще изглежда по-яко, не го чупи, бе, войнак. Ама човече, нали тук трябва да место да направи кулите? И ето, от тука до е тука. Ама няма ли е като сега замък, тук има тунелчет или нещо от сорта страни? Да ти какво искаш, бе, целият замък, бати просли си е. А някаква кола 4 на 4, бе. Едно, две, три. Имаш ли место? Имаш си место, аре. Продължаваме си бачкаш там. Мастил така. А заплащаме. Заплащаме. Патка си готов ти. Патка. Така ли? Добре. Управиме, ако греша просто. Ти си идиот, ти, значи, ой, си цъкай мангалите там и мокни. Къде замия вратата е? Добре, бе, той ще спре да спами, че ми изнервя вече, бе. Ма какво пише? Виж, постоянно спами за този момент. Чето иска на евента някой да го пали, ба! Човек иска да предупреди хората. Да, иска да кажа, че сървъра ще е елегантен, с елегантни маниери. Да, бъдеще, така че слизам да купим бъдеще. Обаче, това е много яко, защото изведнъж човече намерихме дълма неща и ме изкефи много. А по Мене ме изкефи как си направихме в ония сървър всичко.
каквото иде и накани, хакнаха се. И накрая всичко вървеше как се трябва, за пръв път админите не се изложиха и... Бам, Некъв лайнак провали нещата. Да, някакъв идиот, който всъщност явно не му е харесал сервера много. На който му пожелавам да му се чупат краката и да му влезем в газа. И аз това. Да му си съре най-мазната циганка за това, което е направил. Фризолак. О, Мръднима. Типа напред по-висока тази кула, бе. Я мръдните то често, като направим тази средната кула. как го мръднем? Може ми върнеш кирката обаче. Това кирка, бе. А т.е. брадвата, че ми трябва за малко. Там ти е в честа. Чакай сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, значи на 10-то купче. Абе, къде горе ще направим кулата? Виж ме, Ники. Нямам си Офицер, идея. Ники ще викам. Ники, виж, ето тука. Виж го, бе. Тука. До тука. Но то после виж няма да има место, къде си взял. До тука. Деви, тъпо изкелет, Деви. И тук. Така мисля да е тази средната кола. Кола? Виж. Кола ли? Кола? Кула,